Танах. Това, което вие гнусно, мръсно, гадно наричате Стар Завет. Особено втората, пете книги на Мойсей. Има множество стихове, които подчертават особеността на Израел като избран народ, тежка мисия, сериозни отговорности, изпълнение на мицвоти и заповеди към тях и тяхната роля в поправлението на този свят, наречено Тикун Олям. И как може Шехина да пребъдва и да присъства в този свят сред нас. Особеността на Израел като избран народ в книгата Битие, Берешит. Бог Хашем, Барух Хашем, избира Авраам и неговите потомци да бъдат негов народ, чрез който светът ще бъде благословен. Битие, Берешит 12.1.3. В книгата Шмот, Изход, сключва завет с Израел, наричайки ги свой свят народ. Изход 19.5.6, което подчертява тяхната уникална мисия. Ролята на Израел и поправлението на света. Тикун Олям. Втората и пророците се говори за Израел като светлината на народите. Никой не може да ги измести, ни християни, мюсюлмани, ни който иде. Исаия 42.6, 49.6, която трябва да донесе морална и духовна промяна в света. Заповедите и законите, 613 мицвота, със средство за духовно усъвършенстване и поправление на света, чрез справедливост, милосърдие и святост. Присъствие на Шехина сред Израел и между всички народи и в цял свят. Шехина е Божието присъствие, Руах Кодеш, което се проявява особено в светия храм, но и в живота на народа на Израел. Изход 25.8.9. В книгата Левит и други части на Тората се описва как чрез спазване на заповедите и свещенодействието божествено присъствие остава сред народа. Примерни стихове. Изход 19.5.6. Ако вие внимавате на гласа ми и пазите моите завета ми, ще бъдете мое притежание измежду всички народи, защото моята земя е цяла и е моя, и вие ще ми бъдете царство, свещеници и свят народ. Исаия 4.9. Ти си, Израилю, мой слуга, когото ще прославя през моето си име. Аз ще те взема за светлина на народите, за да бъдеш мое спасение до края на земята. Псалми 132, 13, 14. Защото Хашем, Барух Хашем, избра Сион. Той я пожела за свой дом. Това е моето постоянно жилище. Тук ще пребивавам, защото аз така пожелах. В Танах и Тората ясно се подчертава, че Израел е особен народ, избран да носи Божията светлина и да участва в Тикун, поправлението на света, чрез спазването на Божите заповеди. Това води до присъствието на Шехина, божественото присъствие сред тях и сред всички нас, което символизира близостта на Бога с народа и света. Изход 19.5.6. Ако вие внимавате на гласа ми и пазите завета ми, вие ще бъдете мое притежание измежду всички народи, защото моята е цялата земя. И вие ще ми бъдете царство, свещеници и цял свят народ. Той стих подчертава избора на Израел като особен народ с мисия да бъде царство, свещеници, посредник за света. Битие 12.2.3. Ще направя голям народ и ще те благословя. И ще направя славно името ти. И бъди благословен. Благословящите ще те благославят. А тези, които те проклинат, Израилю, ще бъдат проклети. И чрез теб ще се благословят всички племена на земята. Тук говори за избора на Авраам
и неговите потомци, като носители на благословение за целия свят. Исаия 49:6. Ти си мой слуга, Израил, когато ще се прослави моето име. Аз ще те взема за светлина на народите, за да бъдеш мое спасение до края на земята. То стих подчертава мисията на Израел да бъде светлина и спасение за всички народи. Псалми 132, 13, 14. Защото Хашем Баро Хашем избра Сион. Той пожела за свой дом. Това е моето постоянно жилище. Тук ще пребивавам, защото аз така пожелах. Тук се говори за присъствието на Божията слава Шехина в Ерец, Израел, особено в Израел. Второзаконие Дварим 7:6. Защото ти си свят народ на Господа, твоя Бог Господ, твоя Бог те е избрал да бъдеш Негов особен народ измежду всички народи, които са на земята. И този стих подчертава особеността на Израел като избран народ. Левит, Ваекра 19:2. Говори на цялото събрание на Израил и им кажи: свети бъдете, Кадош, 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 защото аз Хашем, вашия Бог, съм Кадош, свят. Това е призив към народа да живее свято, което е част от тяхната роля по управлението на света Тикун. Тези стихове са основни примери, които ясно и категорично подчертават уникалната роля на Израел според Танах и Тора и тяхната мисия за поправление на света и присъствието на Божията слава Шехина сред нас и през тях. И от тук нататък вече нещата стават много, много сериозни. Търкалете се, въргалете се у вашия Мешиях Исус. Търкалете се, въргалете се у вашия Света Дух. Божии майки, Можии майки. Всичко е тъпня. Кога ще спрете и ще оставите Израел да работи за това, за което са предопределени? Кога? Абокут Секия. Защото не давате и им пречите вече 2000 години, затова и тази земя в момента е затънала до гуша война. Не заради Израел, не заради това, че нека си Пиклю се самоубил на кръста, а защото пречите 2000 години евреите си вършат работата, за която са предназначени. И те ще свършат. Тече силен и мощен процес, ако ще да ги заглушавате с десетки хиляди видео в YouTube и къде ли не, едно видео гаси пожара, наречен отровата и чумата, наречена християнство. Барих Хашем, амен. Има си равини, има си рабета, има си мъдреци, има си хора, които си работят през пардес. Те знаят, при тях е амет, истината. Барух Хашем, амен. Колкото и да се пръчкат пръчите, колкото и да се мъчите, колкото и да се гърчите като някакви змии, вие християнчетата, в крайна сметка ще бъде това, което Хашем е решил. Ще бъде това, което е написано и казано в пророците. Не бъркайте. Не си създавайте как го кажа, имате готови отговори и след това на тези готови отговори робите нека да изстанах да си узаконите тези отговори. Ма дали са истина? Дали са истина? Значи ние си създаваме отговори без да знаем въобще. Значи ние без въобще да решаваме никаква задача. Още преди да ми се яде задачата, аз давам отговор на задачата. И след това роба нека е там, белки им намеря нещо там, с което да мога да си узакона отговор. Това не е нормално. Въобще, какво нормално има в този християнски свят?
Какво му е нормалното? 2000 години. Майката е бахте на този свят. Майката е бахте на този свят. И затова е толкова. Е толкова не са виновни евреите. Е толкова не са виновни. Вие сте виновни. Вие и вашите догми. Барух Хашем. Амен.